шарения самолет на Air India. Нека го покажа. Червено. Да, жестоко е. Имаме и килимче. Чува се неща. Пътя и сме като дено и аз име кон. И да, трябва да пристигаме 2 часа, но явно ще пътуваме цели 11 часа. Ще стигнем вечерта и сега променяме плана. И ще тръгваме чак на последващия ден за трека, понеже ни забави това и не може да си купиме пермит. Защото нещо ще има също. Екибук по това време не фокусира. И така. Продължаваме. Още 1 час и хайде! И в момента ще тръгваме към Гандрук. И така, в момента супер много вали дъжд. Положението е, че ни върви по вода. И това е нашия рейс, с който ще стигнем до Гандрук. Кинче. Но по някакъв много гаден път. Но предстои да видим как ще се каче.
Put it out, okay? Okay. Namaste. Namaste. Ние дойдохме оттам и това слизахме и сега пак качваме, но си заслужаваше. Е там. И току-що пристигнахме на първата спирка. Синова. Синова. Мисля, че сега тук. И там трябва да се утре планините. Мале. И това е нашата стаичка. Hot shower. Окей. От градините им. Да, това е азиатец. Кореец. Колко интересно. Значи това е с гайд. Сега се интересува всичко записва. Да. Всичко си записва. Ами да, и ние сме така. Къде отивате? А той също и той с гайд. Чакай. From the То не знаеш, ако нямаше храна на Бурна Бейска. Добре, днес къде ще спите? Не знам, и да гайда. Да. Той не знае точно къде ще минава. Да. This one is optional. In Jamrong. You know the way so many road? No so many. So here, go there. Here, wait.
Ехо! Малко. Леле, жестоко. Станахме в 6 часа. Обаче сега в 8 Сега се разкри повече. има най-хубавата гледка. Вау! Това ни е първата спирка. Вчера стигнахме от Покхара цял ден път до Upper Sinhala. От Джина до Синала го даваха 5 часа, но ние го взехме за 4 някъде. И сега сме тук. Малко тръгваме към Деорели. 7 часа. Тръгнахме! Next stop, Деорели. Yes! Моля? А, да, новолуние в Дева. Новолуние в Дева и рожден ден. Нова година. Смисъл в ново начало. Маля е уникално. Тук навръщане! Непал Spa Wellness. Вървим си и по целия път мирише на ориз. И се чудим защо. А те просто пренасят ориз постоянно нагоре-надолу. Все някой джитка. Всеки ден. 25 кила. Ама това е едно от нещата, които носи. Със сигурност по-тежко му е раницата. Steady. Born in Pokhara. No, born here, grown up. Study. Oh, wow. What is study? Same, hotel management. You did this? Yeah. Everything so. Yeah. Wow. Done by my father. And you live here 4 years. How many minutes difference? 3 minutes. 3 minutes. Which one the elder seat? No, You? Ah, okay. И в момента сме в Хималаите, на Хималая. Хапваме си ядчици Trail Mix Special. Trail Food за трекърс специално. И сега да покажем къде сме точно. Яна, е така, снимай. Я разгони. Така. Значи в момента сме на Хималая на 2920 метра. Да. И отиваме към Деорали. Деорали 3200. Добре. И утре атакуваме Анапурна Бейскемп на 4130 метра. И това цялото после. И това стигнахме. Тръгнахме от Гандрук. Да, тръгнахме от Гандрук.
След това Комронг Данда, Кола, Чомронг, Синуа, Бамбу. Спахме на Синуа днеска. Да, всъщност спахме на Upper Синуа. И днеска от Синуа до Деорали. И утре Деорали, Анапурна. 3 дена. На трети ден сме на Анапурна. Хайде! И забравих да покажа моето кафенце. Хималайско от Хималая Кофи. Органик, извинявай. Хималая Органик Кофи Шоп. Yes! Мъглата дойде при нас и сега минаваме през нея. Вау! Стигнахме Деорали 3200. Казаха ни 7 часа, но ние го направихме за колко? 5 часа точно. И утре сме към Мача Пучаре Бейс Кемп. 2 часа. 2 часа, ама като гледам часовете за какво ги имат 1 час. Или по-скоро ние за какво ги имаме. Ние правим някакъв ръкъл. Мале, жестоко. И това ни е втората спирка за ден 2, тук ще преспим. Сега ще видим точно къде. Хайде да си намерим местенце. Преварихме всички по пътя, затова сега ще си намерим най-якия гестхаус. Тук не е лошо. Уау, има избор. Мале, утре каква гледка ще има? Там! Very nice view in the morning. Yeah, morning time every day. Tomorrow? Тръгваме от Деорали. Ден 2. Ден 3. Ден 3. Ден 3. Я покажи гледката. Мале. Ето спахме. Изчакахме малко да се дигне слънцето, за да тръгнем, защото е малко студенко. Но нагоре ще грее. Така че отиваме право нагоре. До Мача Пучаре Бейс Кемп. 3700 метра. Всъщност това е истинското Мача Пучаре. Ние бяхме на долното. Бяхме на Ганга.
Okay. Way to ABC. Let's go. Гледай, гледай, гледай. Ето това е Анапурна. Намасте! Оле, усещате, че въздуха е малко по-малко суров. Чакаме запис. И добре дошли на самия кемп. Намасте! Вау! Снимай, снимай, снимай! Вау! И къде сме? Къде сме? Анапурна. Не мога да повярвам, човек. Анапурна. Анапурна и Анапурна Саут. Анапурна Саут, Анапурна Тула А зад теб и Мачукучаре. Фиштео. Пистео. Жестоко. И Холи Масей. Не, не. Си утре по изгръв кожи. Направо. Биби. Yeah, why do you come? You come. I take your picture. Okay, okay. But this is for birthday. Give me. Your birthday, Thank you. birthday cake. Birthday cake. О, аз е същото, моля, беше много вкусно. Корейците ядат корейско. Много ясно. И готови за лягане на 4100 метра. Как си? Добре ли си? 1200 метра. Готово се. Ей така. Така ли спиш? От аз май да. Е, това е моето леглце. Часът е колко? Часът колко е? 8. 8 часа. Лягаме. Защото утре ставаме 5:30. 5:30 изгръв. Айде. Не, няма да спа така. Аз да. И ден 4. Честит рожден ден. Чакай сега, гледай тук какво става. Мале. Колко е часа? Май вече 5:30. Good morning. Good morning. Morning. Had a good sleep? Not so much. And you? No, not so much. I didn't sleep, I think. I slept maybe 1 or 2 hours. Thank you.
Утро, утро! Най-накрая обряха. Леле, колко часа? 6:30. Мислех 6. Namaste, Namaste, Chidananda Rupe, Chidananda Rupe, Namaste, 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 Chidananda Rupe, Chidananda Rupe, Namaste, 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 Chidananda Rupe, Видео. Chidananda Happy birthday! Happy birthday! Namaste. This too. Namaste. You like? You like? Nice. Ah, nice, nice. Photo? Chidananda What's this? My son buy from Japan. From Japan? From Japan. What's this? Namaste. Wasabi. Ah, wasabi peanuts. Oh, thank you very much. Oh. Happy birthday together. Happy birthday. We are all good. Virgo, Virgo, Virgo. Chidananda Chidananda Namaste. Namaste. И ден 4 слизаме надолу. Ще се опитаме колко 10 часа може би да стигнем до и колко се може най-близко до последната ни спирка. И слънцето е с нас, както си го пожелахме. Най-добрият подарък. И продължаваме надолу. Какво става надолу на табела? Да, виждам. Ние там отиваме. И с нашия нов приятел от Сиатъл тръгваме надолу с тази прекрасна гледка. Oh no. Baby. Малето носи столова отзад. He's carrying chairs. Няма думи. Chidananda Rupe, Chidananda Rupe, Namaste. Namaste, Namaste, Namaste. Chidananda Rupe, Chidananda Rupe, Namaste. И ден 4 завърши с 10 часа ходене. Не, 9. 9 часа ходене. Надолу нагоре, надолу нагоре. И стигнахме в Чомронг, 2000 метра по-надолу. Там
е Анапурна от сутринта. Много хубаво. Направо не ми се тръгва. И ден 4. О, не мога да повярвам, че стигнахме до тук. 9 часа ходене, нагоре-надолу, нагоре-надолу. Изгоря. Да покажа какво ядахме всеки ден. Абсолютно всеки ден. В хижите. Значи зеленчуци с кари, ориз и леща. А това е папат. Да, това е такова. От какво спраше? От боб някакво, да. Като знак го ползват и там. Каза се далбат цялото. Да, далбат. Всеки ден. Ден 5. Допусваме билетка. И ден 5. Ден 5. Време е да напусна това прекрасно място. Спъваме в International Guest House на втория етаж. След тази гледка. Вече обаче е покрито с облаци. И продължаваме. Отиваме на Hot Springs. Отиваме на Hot Springs Джино. Да. 1 час. 1 час. А магарата да стоят и гледат. Оле-ле. Едва ходим, това е много тежко. Как ще го теглим вчера 10 часа само по стълбите нагоре? Беше много тежко. Но си заслужаваше, разбира се. Да. Namaste. Nice. You're very strong. Very strong walking. Roast? Yeah. Ah, nice. Wow. From this one. Thank you. Yeah, we. Hot. It's hot, yes? Where are you? Europe. Europe, yeah. Yeah. Okay, bye. И в момента отиваме до Hot Springs. Само, че не знаехме, че е отделна разходка. Напутахме се и сме супер изморени. Та... Нищо, хванахме се на хорото. Ще го играем додолу и после нагоре. Да покажа къде си ходим ние. На пътя, който принципно джип трябва да ни закара. Но няма джип. Няма джип. Заради рода. Много е. И така, ден 5 продължава още с ходене. Няма край. Но ние не се предаваме. В момента ходим по пътя, който трябваше да ни закара джип. Автобус списка. Но днес няма джип. Днес няма. И така, продължаваме още 2 часа с преход. Няма лошо. Няма. Ние не се чувстваме краката, ама... Аз нищо не чувствам вече. Продължаваме. Както беше. Как беше? Напред и нагоре. Living the life. That's it. Baby, let's go. Enjoy life. Baby.
I work way too much, I need a break just to enjoy this life. I cannot sit around and wait and watch you pass me by. So hop in my two-seater, mamacita, let me show you a good time. Put the top down and blast the speakers, and maybe we can enjoy life. Maybe we can enjoy life tonight, and everything will be alright. И това е станало докато Baby, ние I'll show you бяхме на преход. paradise, and maybe няма you шанс да could мине be джип. mine, oh mine, oh mine. Nobody else deserves my time. You could be mine, oh mine, oh mine. And This is your together we'll enjoy this life forever. This ain't a life, where is the fun? I guess I'm on my phone too much, huh? We still got time, so let's make use of it. Don't wanna lose this, so hop in my two-seater, mamacita, let me show you a good time. Put the top down and blast the speakers, and maybe we can enjoy life. Maybe we can enjoy life tonight, and everything will be alright. Baby, I'll show you paradise, and maybe you could be mine. Cause when you're with me, you don't gotta worry about a thing, my darling. Hold on to me. You don't gotta worry about a thing, my darling. Hop in my two-seater, mamacita, let me show you a good time. Put the top down and blast the speakers, and maybe we can enjoy life. Maybe we И в момента се намираме в Еревистара. Води се 20 of the best in flight. Да. Към Дели. Я да покажа само въглед пейдж. Планинки. Да, за малко на полета между другото. Да. Както винаги. И просто то много повършено. Ще се дръсна. И той изобщо не може да никъде шофьор страната. И ние отзад, айде, газ, той спокойничко. И ние бяхме последните, които се продаваха на багажа. И сега чакаме. И така, тия дни много бяхме уморени, но взяхме да снимем много. И смея да кажа, че това е може би най-добре самолет, който съм се возил от по-малките. Дето си изключваме Катар. Все пак сме си окей, нищо не се усеща, няма да се болят. И до нас, после пада, пак дева. Дева до нас. Да, толкова стана. И родена съм те. Днес ти има рожден ден. Да, и ще кажа. Да, и те платят са много яки пачета, със сигурност. Просто вече да. Много яки. Така ще се видим в Индия. Айде. И добре дошли в София. Стигнахме след 3 полета, но доста добри полети. И чувствам, че вече не ме е толкова страх. И мене. Значи по 6 часа първия, после един и после още един. Еми добре. Време е. Жалко. Много сме тъжни, така че няма да снимаме повече, защото стига толкова, че се разръва. Да. Еми така. Приятно гледане. Колко? 5 кила. Кажи колко общо носиш? 25 кила, май. Не е много. Може и още. And together we'll enjoy this life forever.